Пазам е страшно. Има, ама не го виждам баш. Вижда се. Верно. Той, защото си дифузира горивото и влиза си отпред въздух и си го смути. То карбуратор си е кенец. А не. Леко не ги обра. Вече не го виждам, ба. Го е. Просто карбураторчето на този мотор не е добро. Ще не мога да направим. По-леки команди му дай да го не ковнеш от земята. Надолу. Айде де! Да падне в момента. Ще огя. Само го дръж леко надолу, планира чудесно самолет. Нема нужда от двигател, ако питаш ме. Той си лети като безмоторен самичък. Лекичко. Финно, леко дай горна. Усра се, дай горна. Готово.